Хайде да говорим за Тръстро Импрес. Той изглежда, че е едно сладка игра, която трябва да се покажеш на сцената и да те харесат. Но не е точно така. Виждате ли тази кукла? На Лана, куклата. Там на другото око виждаш кръв. И не само. И не само. И не е само това. Виждаш ли това? Ти като го натиснеш, той има въпросителни знаци. А това означава, че е много крипи. Ама много крипи.